повече се развиват обаче и потребностите. Растат потребности. Имам аз едни цървули, ама вече не искам да ходя с цървули, искам обувки. Да, и почваме да правим обувки. Ама тези обувки не знам какво са много бурби, хайде да ги направим малко по-удобни. Тези обувки обаче не вършат работа. Това са нова техника, нови производства. Не е достатъчно вече да ходиш с едно на метало и с една ленена риза и си викаш голям богаташ, съм имам такава синя пелерина или виолетова пелерина, искаме дрехи. Как ще ти правим тези? Това са нечистите работилници, шибашките. Само че за да станат качествено, трябва да се използва някаква по-съвършена организация. И разбира се и техника. Ама техниката, само техника не, трябва да има и някаква технология, която да съответства за развитието на тая техника. По този начин се удовлетворяват потребностите. Човека е изтъкан от потребности, както казва един философ. Потребностите правят човека човек. Само че в някои случаи, като се залита в крайности, човека става звяр. Живот. И така нататък. И като започнете още от древни времена, всички тези новости първо минават през, как да го кажем, през военните, през армията. Най-големите открития на древния свят са първо в армията. Защо? Защото там е най-стройната, най-строгата организация, най-желязната организация. Обществото е до голяма степен не свободно, а свободно. Армията няма свободи, там има ред. И затова там нещата вървят. Всичките тези неща, преди да минат при обикновените, цивилните граждани, минават през армията. И постепенно се стига до това, че тези открития, внедрени в армията, добре, нека бъде армия, в частност в флота. Още повече и повече нови открития, географски открития. Обаче, стига се до там, че как може Испания да значи толкова много богатство от новия свят? Я няма да воюваме с Испания, да вземаме новите земи да ги завладяваме. Няма смисъл. Ще пречакваме галеоните и ще ги обираме. Почва пиратство. Само че за пиратството какво? Трябва по-съвършени кораби, отколкото са търговските галери. Нали? Пак пари отиват за наука. От науката отиват в производство. С най-единствена цел – богатството. Нещо повече. Пиратството става държавна политика. Английската. Въобще английските монарси. И французите са били генерали. Как да разбира? Французите и тези пирати са били генерали. Да, разбира се. Но става просто, че добрата стара Англия е първа в това отношение. Монарсите произвеждат в рицарско звание пирати. Обаче вече не са пирати, те са корсари. Стават сър, т.е. барони са. Те са благородници вече. Сър Елтън Джон. Не, има преди сър Френсис Дрейк, има преди, ама няма значение. Както и да е. Ето богатството, обаче това богатство, като влезе в един или други, една или друга държава, независимо от това, трябва да бъде приложила някъде. Не съм ви казал, парите никога не спят. За спят ли няма нарастване на парите, няма увеличение, няма богатство. И започват да търсят къде да ги водят. Корабите, усъвършенстват се. Стават 3-4 реда палуби с оръдия, 100 оръдия и повече. Това как става според нас? С технологии, с техника. Влагат се там. Затова ви казвам, първо в въоръжените сили, така ще го кажем, а после в цивилния живот. И разбира се, че в тези кораби си има и за пътници. Парната машина в един момент, още преди, така да се каже, вече корабите не са с платна, пак са с платна, но вече имате един парен хотел там, който отбутва едно декло
да се върти, да увеличава скоростта. След това вече се осъществява и тази технологична вече революция.